Приятели от всичко споделено до тук, най-вероятно осъзнавате как осъзнавате, че образователната система, възпитанието би трябвало да бъде изградено на съвсем различни принципи от това, което е в момента. В последната лекция ще се спрем на няколко конкретни примера, неща, които са простички, можем да. Хубаво е да разберем, да приложим в живота си, да видим, че биха довели до доста добри резултати. Много по-подробно, отново споделям в тази книга са разгледани. Сега ще се спрем в телеграфен стил. И първото нещо, на което искам да обърна специално внимание, отново е свързано с храненето. Споменах ви в една от предходните лекции, че човек има вроден инстинкт за правилно и неправилно хранене. От чашата с вода до отделната храна, човек като дете може да усеща кое е правилно и кое е полезно за него и не ако този инстинкт не е покварен. Което в днешния свят е трудно да не е покварен, защото винаги има баби, среда, изкушения, какво ли още не. И накрая детето, заради всичките тези стимуланти с изкуствени храни и овкусители, в крайна сметка губи естествения си инстинкт. Но дори и да не го загуби, идва един момент около половото съзряване, когато вече от този инстинкт не остава почти нищо. Той трябва да бъде заменен с разума, с съзнанието. Хубаво е около 5, 6, 7 клас да започнем да подготвяме децата за този момент, в който вече няма да имат инстинкт за правилната храна и да им поднесем определени съвети за здравословното хранене, за дишането. Това е най-подходящия момент. Разбира се, и на по-късна възраст ние можем да им поднесем същите тези знания. Обаче тук има една тънкост. И тази тънкост се състои в това, че след като изчезне инстинкта за неегоистично поддържане на здравето, ако на по-късна възраст някой изучава физиология на храненето, правилно дишане и така нататък, тези знания вливат в нас известна доза егоизъм. Може би сте забелязали как много от здравословно хранещите се стават големи егоисти. Не всички, Човек се насочва към това, става сутрин. Сега, какво здравословно да си приготвя за закуска? До обяд мисли за обяда, след обяд мисли за вечерята, какви духовни практики да си направя, това, онова, и интереса към общото изведнъж започва все повече да изчезва. Това е естествена част от нашата, от нашата психика, когато на по-късна възраст, след, особено след 21-та година нататък, ние се занимаваме с. Съвети за правилно хранене, това влива егоизъм в нас. Затова, учителя, колкото много е говорил за здраве, намираме как около нещата, които говори за здравето, винаги включва нещо морално. Нещо, което да ни покаже, че целта не е просто да се храним заедно, ами това е. Здравото хранене е средство за да имаме плодотворен живот за останалите. И, разбира се, ако ние на ранна възраст не сме се научили как да се храним, как да дишаме? По-добре да го направим на по-късна възраст, отколкото съвсем да живеем на самотек, но да работим за това винаги за всяка крачка в знанието да правим по три крачки в моралността. Най-добре, разбира се, от малки да, ако може някой да ни научи как да дишаме, например. Защо ние днес дишаме повърхностно, плитко, учестено, начин по който състарява преждевременно нашето тяло? Ами, защото една от основните причини е, че когато сме били малки, никой не ни е обърнал внимание как би трябвало да дишаме. След 14-та година вече ние имаме един установен ритъм в тялото. Пулс, ритъм, кръвообращение, ритъм на дишането, всичко това става една част от нас. И е много трудно да го променяме вече на по-късна възраст. Затова е хубаво да се почне от рано. Сега нека да се спрем с няколко думи на първия и втория период от нашето развитие. Някои неща умишлено ги пропуснах в предходната лекция, за да се спра по-отделно на тях. Първо, първите 7 години. Има едно чувство, което е най-важното през тези първи 7 години и това е благодарността. Най-ценното, което може да изпита едно дете, когато е малко, е чувството за благодарност. Обаче не е наложена благодарност. Не да казваме, като му дадем нещо, сега какво се казва? Кажи баба Тенкю. този начин не става. Детето до седмата година се възпитава с подражание. Ние да му показваме как помежду си изразяваме благодарност един към друг, когато някой ни даде нещо. И ако успеем, непринудено да научим едно дете да казва благодаря, чрез подражание а не чрез наши а, заповеди или насърчения, тогава ние сме постигнали много. Тогава постепенно тази благодарност към човека в бъдеще се превръща в благодарност към Бога, благодарност към духовния свят, дори и любов към Бога. През втория период вече благодарността не е най-важното качество, през втория период най-важна е любовта. През този период се развиват всички форми на любов в нас. Днешният материалистичен век свързва любовта прекалено много с половата любов. Знаете и в психологията, психоанализата, колко много неща се свързват, наши прояви, качества, се представят като някаква потисната, скрита, несъзнателна форма на сексуалност или нещо подобно. Всъщност, половата любов е само една от първите странички в Великата книга на любовта. Тя не е единствената, не е и основната. В децата, след смяната на млечните зъби, се, се развиват всички форми на любов. И любовта към противоположния пол, и любовта към народа, и любовта към Бога, любовта към приятелите. Тогава е най-важно ние да стимулираме тази любов. Да възпитаваме, не чрез заповеди, или чрез някакви такива строги повели, но децата да почувстват онези древни призиви да възлюбиш Бога с всичкото си сърце, душа, ум и воля и да, да обикнеш ближния си като себе си. Това са нещата, които са водещи в този втори седем годишен период. През него, освен това, както споменах, е важно да включим изкуствата колкото се може повече. Тогава дори и най-скучният предмет ако е включен, ако е свързан с изкуства, децата живат, на тях им става интересно. Това може да се докаже много лесно, че има такава истина в тези 7 годишни периоди. Когато имаме деца между млечните зъби, смяната им и половата зрялост, и кажем деца, хайде да си изпеем една песен, хайде да нарисуваме нещо, виждаме как децата вече възвръщат интереса си към всичко останало, което им преподаваме. Освен това, има една, една способност или една, едно качество на нашата ритмична система, което малко хора осъзнават, но е хубаво да се разбере именно във връзка с този втори период. И това е, че нашата нервно-сетивна система се изморява. Ние не можем 24/7 да мислим, да, да възприемаме със сетивата си. Ние имаме нужда от сън. Нали така? След това имаме. А храносмилателно двигателна система. Тя също има нужда от почивка. Ние не можем постоянно да се движим и постоянно да храносмиламе. Имаме нужда от сън. Имаме обаче и ритмична система. Сърцето, белите дробове, те почиват ли си? Не, те работят постоянно, от раждането ни до момента на нашата смърт. Ритмичната система не се изморява както другите. И тъй като в детето между 7 и 14 години най-активна е ритмичната система, тогава чрез всичко, което е в ритъм, ние можем да работим така, че учебния процес да не изтощава, децата да не са уморени, капнали на чиновете, а да са жизнени през целия процес, който ние извършваме. През този период се развиват още и естетическите чувства в човека. Тогава. Тогава се оформя нашата представа за красиво и грозно. Както през първите седем години детето вярва, че светът е морален и светът е добър, през вторите седем години детето вярва, че светът е красив. Тогава то всичко, което вижда и възприема, го счита за красиво. И ако едно дете в този период слуша някаква ковти музика, няма да давам примери, за да не се обиди някой, тогава цял живот то ще търси същата тази кофти музика и ще намира нещо удоволствено, нещо красиво и приятно в тези ритми, които иначе биха звучали деструктивно и нехармонично за един душевно здрав човек. Или пък ако от 7 до 14 детето играе игри с насилие, ако гледа филми на ужасите, то си изгражда представа, че в това има нещо красиво. И после като види някъде кървища, намира нещо привлекателно в подобна картина. Затова е толкова важно през този период, ние да поднасяме красиви гледки пред детето. Кой е най-добрият учител, красота за естетическото ни чувство? Това е природата, абсолютно. Колкото може повече през този период детето да бъде сред природата, и колкото може по-малко да бъде пред екрана. Това е тайната. Рецепта за правилно развито естетическо чувство в децата. Дори и в училищата някои педагози съвременни казват трябва учебната стая да е четири голи стени, за да няма нищо, което да разсеива детето. И разбира се, със съвременната педагогика, която няма методи, с които да задържи интереса на детето, те освен да му отнемат всичко друго интересно, просто няма какво да направят. Но когато ние имаме методи, тогава не само, че не е вредно, а и е прекрасно, училището да стане среда за красота, да има картини, цветя, всякакви подобни неща, които внасят хармония в детския живот. Децата също така да слушат хармонична музика. Едно дете поне да слуша музиката от паневритмията в този период би било прекрасно. Ние не можем да го затворим в клетка и то да не, да не се отпечата в него и нещо от околната среда. Но поне да балансираме и да компенсираме негатива, който то неминуемо ще приеме, с нещо положително. През този период, разбира се, споменахме вече, е много полезно да разказваме, особено в началото, първи клас, да разказваме много приказки. И то приказки, в които животните да оживяват, да имат да говорят, да имат чувства и мисли. Когато разкажем приказката на края, да не кажем, и сега дечица, от тази приказка разбрахте, че не е хубаво да се лъже. По-добре е да оставим децата сами да си извлекат полуката. Те сами, под влияние на начина по който ние им разказваме нещата, да усетят нашата симпатия към моралното и антипатия към неморалното и това да остане в тях. В момента, в който кажем, Вие трябва да правите това или не трябва да правите онова, тогава вече ние ги отблъскваме те го приемат като нещо готово, което не влиза в душата, даже създава известни съпротивителни сили, макар и на по-късна възраст. <към> Между другото, дори човечеството е било възпитавано по същия този метод с приказките векове и хилядолетия назад. Великите учители на човечеството в миналото не са можели да говорят на открито за великите околтни истини. Не са можели, например, да разкажат за прераждането, защото повечето хора не са били готови в един момент да го разберат. И тогава възниква легендата за птицата Феникс, която умира и след това се ражда от пепелта. С приказки ние сме били възпитавани преди да се роди нашия интелект след, от 15 век, който споменахме, че се развива. И по същия начин децата преди да се роди интелекта е добре всичко да минава през образите. През този период също така трябва да се обърне внимание на паметта. Нашето етерно тяло, което се развива от 7 до 14 години, е носител на нашата памет. Ние там можем да навредим от две страни. Или ако претоварим паметта, или ако изобщо я занемарим. В днешната среда ние обикновенно я претоварваме и това води до ред проблеми по-късно. Първо, Штайнер казва, че много често един човек може да се. Да се, да се разболее на 50-60-годишна възраст от ревматизъм, подагра или друга подобна дегенеративна болест и лекарите да не могат да намерят причината или да си измислят нещо, или да погледнат последната една година от живота му, и там няма ясно изразени причини за болестта. Ако обаче ние се върнем до ученическите години на това дете, на този човек, тогава ние виждаме, че неговата памет е била претоварвана ако можем ясновидски да се върнем. И по този начин много от болестите на по-късна възраст са резултати от грешките в детството. Освен това, претоварването на паметта води и до още един проблем. Има една скрита тайнствена връзка в природата на човека между силите на паметта и растежните сили на тялото. Колкото повече стимулираме паметта между 7 и 14, толкова повече тялото се издължава на височина, но става по-нездраво, по по-чупливо, по-болнаво. И обратното, има една сила, която вместо да а, стимулира растежа на височина, потиска растежа на, на височина. Това е фантазията. И когато знаем тези две неща, ние, ако сме добър педагог, можем да наблюдаваме децата примерно след лятната вакансия. Идват, някои са дръпнали повече, отколкото е нормално. При тях можем да стимулираме фантазията. Така че да намалим малко този прекомерен растеж. При други пък, които изостават на ръст, да стимулираме повече паметта. И тук виждаме вече, че тези окултни истини не са някаква теория, а те са нещо приложимо, което на практика може да даде много по-здрави физически тела за децата. Когато пък занемарим паметта, защото има и такива хора. Те казват, Технологиите могат да помнят толкова много, за какво ние трябва да развиваме памет. Е, да, обаче, ако ние не развием паметта, първо ние няма да имаме здраво етерно тяло. Един паметлив човек, в принцип, има по-здраво етерно тяло от един, който няма добра памет. Освен това, ако от 7 до 14 ние не я развиваме тази памет, тя никога в този живот няма да постигне своя максимален потенциал. Освен това, има още една скрита връзка, за която говори Штайнер между силите на паметта и храносмилането. Човек, който не се е научил да помни в детските си години, по-късно не изгражда здраво храносмилане. Има много фактори, това е един от факторите. Такъв човек може често да не може да произведе достатъчно количество стомашни сокове, за да може да обработи храната и съответно той да тялото му постоянно да гладува, да не може да извлече нужните хранителни вещества от храната, която приема. Как да разберем обаче дали детето е прекалено стимулирано в паметта, недостатъчно или достатъчно? Ами, отново добрия педагог много лесно може това да го види. Виждаме до кой момент детето с интерес поглъща новите знания и информацията, която му поднасяме и кога започва да го прави заради оценката, защото сме го накарали или нещо друго. Децата имат този инстинкт да усещат до кога нещо е правилно за тях и съответно добрия педагог винаги следи класа. Още в момента, в който педагога допусне някаква грешка, вижда как децата клюнват, почват да си говорят, да си гледат часовника, да си цъкат на телефоните или нещо друго. Ако ние наблюдаваме децата, това ще ни реши голяма част от проблемите и се напасваме, напасваме методите спрямо тях. Не мога да не спомена няколко думи за текущата предметна система, която е толкова разпространена в днешните училища, и тя е един от най-големите проблеми на образователната система днес. А, защо? Ами, представете си едно малко дете, да кажем 8-9 годишно, което е много чувствително. Преподаваме му а, някакъв предмет, да кажем география или там, както се казва, в трети клас, и детето се потапя в географията или в някакви исторически сцени. Това правим 40 минути или половин час. След това има малка пауза. Детето трябва да избута всичко това от душата си, което го е впечатлило, което е изпълнило душата му с интерес и да освободи място за нещо съвсем различно. Да учи математика, примерно. Това е нещо, което убива способността за концентриране в човека. Това е нещо крайно неестествено за нас да отскачаме от толкова различни предмети и това да го правим примерно 6 пъти в рамките на деня от сутринта до обяд. Само защото учебната програма е такава. Штайнер дава решение на този проблем. Той ги нарича епохи. Всеки ден в рамките на няколко седмици, примерно 2-3 седмици, да има един основен учебен предмет. От 10 от 8 до 10 часа да се изучава само един предмет, примерно само география. Така че географията да стане една епоха от живота на детето, то да се потопи в този свят и след три седмици да кажем, да остави географията да навлезе в историята. Да се потопи в една историческа епоха, отново с цялата си душа. След три месеца, примерно, отново да се върне към това, което е, е било спряно за кратко за някакъв период. И това е много естествено и във връзка с ритъма, от който ние имаме нужда и в който ние живеем. Ние имаме нужда през деня да сме активни, нощем да спим, на другия ден да продължим. По същия начин и за душата на детето е много хубаво да учи география 3 седмици, после изобщо да не мисли за география 3 месеца, после отново да се върне към географията. Това е метод, чрез който ние пестим енергия, пестим време и постигаме много по-добри резултати. Отново метод, който е доказан на практика в много валдорски училища и дава добри резултати, не просто една теория. И сега да стигаме до една от най-интересните теми за много хора четенето и писането. Защо са толкова вредни четенето и писането на 5, 6, 7 годишна възраст? Споменах в първата лекция, че те са една чисто, особено четенето, една чисто интелектуална способност. А детето, поне до 12 годишна възраст, иска да работи само с живото. То не се интересува, душата му, ако е оставена на своите сили и правилното си развитие, не иска да се занимава с нищо мъртво, с нищо минерално, с нищо, което не отговаря на околния свят, на природния свят. А писмеността е нещо точно такова. Тя е просто една поредица от символи. И за да може детето да се научи да чете, това означава да умъртви определени душевни сили в себе си. Това означава като да го облечем с едни тесни дрешки и да го накараме да стои с тях дори и след като расте. Тези дрешки ще разрушат неговия организъм. По същия начин, когато в детето всичко пулсира, расте и се развиват душевните сили на сърцето, ние да го накараме да се научи рано да чете и да пише, това е изключително мъчение за човешката душа. И пак давам примера с гениалните хора, които в началото се изоставали от своето поколение и на по-късен етап успяват да наваксат, че и да изпреварят останалите. Какво можем да направим? Разбира се, да кажем на детето си, ти сега до 14 годишно няма да можеш да четеш и да пишеш, не е решение. Да го затворим в къщи, далеч от този лош свят, няма да помогне особено. Можем обаче да смекчим вредния, вредното влияние, от днешното образование по отношение на четене и писане, Штайнер дава конкретни методи. Той казва, че е добре да се започне от рисуването, от рисуване да преминем към писане на, на ръкописни букви, от писане на ръкописни букви към четене на ръкописни букви и чак накрая четене на печатни букви. Печатните букви са възможно най-абстрактното нещо, което няма никаква връзка с днешния жив свят в природата. И можем да направим следното. Да кажем, деца, когато възрастните искат да напишат думата жито, те пишат това и пишем на дъската жито. След това казваме: Хайде и вие сега, препишете това, което аз написах. Започваме винаги с писането, защото при писането все още участва целия организъм, участва ръчичката. Детето се вживява повече в писането, отколкото в четенето. Казваме, хайде, деца, сега и вие припишете това, което аз написах на дъската. След това, деца, можете ли да кажете само началото на думата жито? Как започва думата жито? И те казват, ж, ж. Добре. Сещате ли се за други думи, думички, които започват с ж? И те ще кажат, вероятно, жираф, жаба, живот. Добре, продължаваме. Сега, деца, и рисуваме на дъската едно житно зърно. Рисуваме как от него тръгват в три различни посоки, три коренчета, както е долната половина на буквата Ж, а нагоре в три различни посоки, три житни класа. Хората, които са запознати с земеделие, знаят, че при житото, при житните култури, има едно явление, наречено братене, при което от едно семенце изникват много класове. Дори 20-30 могат да изникнат. И така детето вижда как от това житно зранце излизат а, класове и коренчета, които наподобяват на буквата Ж. И оттам насетне вече, когато детето види буквата Ж, то ще я свързва именно с този образ, който ние сме нарисували. С нещо живо, нещо от природата. Това е и начина по който е възникнала писмеността в Древен Египет. Тогава иероглифите са тръгнали точно от това, Наблюдавали са дадени форми в природата, опростявали са ги и под формата на скици са ги изписвали на определени места. Ние днес искаме децата от днес за утре да извървят целият път, който е извървял човечеството от Древен Египет до печатните букви днес. Това да стане в рамките на няколко седмици, пример. Това е крайно неестествено за едно дете. По този начин ние можем значително да облегчим целият процес, да не е такова страдание за душата. Освен това, ние преодоляваме проблема с грознописа. Когато тръгнем от рисуването, вече децата ще пишат по-красиво, отколкото ако почнем от мъртвите форми. А, също така има деца, които въпреки всичко пишат грозно. И как можем ние да коригираме този проблем? Днешните учители казват: Пишеш грозно тази буква или всичките букви, ще ги пишеш, докато почнеш да ги пишеш красиво. Това не е най-добрия метод. Много по-добре е да осъзнаем, че щом детето пише грозно, то проблема е не, че пише грозно, а че му липсва сръчност. Че ние трябва да развием тази сръчност. Например, да го вдъхновим да свири на пиано. Или. Колкото и чудно да звучи, Штайнер го препоръчва като много ефективен метод да се научи да чертае прости геометрични фигури с крак. <рък> Защото ние не сме просто една ръка, един крак, всичко е свързано в нас. Детето да хване един молив и да чертае върху земята, примерно върху лист, квадрат, кръг, полукръг. Или пък да хване една пръчка и да чертае в пясък някъде. Ако то развие такава сръчност, простичка сръчност с крака, той ще започне да пише и по-красиво и с ръката. Можем да разгледаме и няколко от проблемите на днешната математика. Колкото и чудно да звучи, повечето хора, като чуят математика и морал, това са две абсолютно различни вселени. Все едно няма допирна точка между тези две вселени. Колкото и чудно да звучи, обаче има огромно значение по какъв начин ние ще бъдем въведени в математиката и в четирите аритметични дейности, действия за нашия развиващ се морал. Защо това е така? Ами много често в живота неща, които изглеждат привидно най-отдалечени, те са най-тясно свързани. Например, любовта и омразата. Изглеждат ни толкова отдалечени. То два полюса, които нямат допирна точка. А колко лесно е да премине любовта в омраза или, любо... или омразата в любов, много по-лесно отколкото безразличието в любов или в омраза. Така и в аритметиката има огромно значение как ние ще започнем. Има значение дали ще започваме при събирането от събираемите и ще стигаме до сбора, или ще започваме от сбора и ще вървим към събираемите. За... Ние днес започваме от събираемите в образователната система. И така, подсъзнателно в човека се събужда способността да трупа, да събира. Когато започнем от сбора, тогава това е много по-естествено за, за едно дете. Децата обичат да изхождат, да тръгват от цялото и да стигат до частите. Ако дадете на едно дете часовник или играчка, за него най-интересното е да разчасти играчката на отделните и съставни части много по-естествено, отколкото да сглоби отделни части в едно цяло. И Рудолф Штайнер казва, че ако през последните един-два века ние бяхме преподавали аритметиката по по-различен начин, нямаше да имаме днешния хаос в света. Този метод, който той предлага, е описан отново обстойно в тази книга и мисля, че ще ви е интересно, ако работите с деца, да се запознаете с него. Аз сега само основните неща ви разказвам. Едно от тях е, че децата преди 12 годишна възраст не трябва да се занимават с никакви абстракции, с хикс по 2 е равно на 12 и така нататък. Всичко, което не е свързано с самия живот. И учителя съветва, когато искате да научите децата да смятат, да броят, дайте им един резен диня, и им кажете да броят колко семки има. Посадете дравче отвън и да броят тази година колко клона са пораснали на него. Да отглеждат неща в градината, да вадят после от тях някои части, да смятат колко са останали, да умножават колко реда, по колко броя растения има. Всичко, което е свързано с живото, се бъжда съвсем различни чувства и съвсем различни душевни сили в сравнение с простите числа, с които ние можем да боравим по математика. На първо време най-добре е да почнем с най-простичките неща, например, с опаковачна работа. За да можем да опаковаме се, иска мерене, чертане. Децата се въвеждат в света на геометрията по един плавен начин. Или да им начертаем две фигу... някаква фигура, която е на половина, половин фигура, и да покажем уста на симетрия. После да им помогнем да се досетят, че тази фигура не е завършена и те самите да довършат остатъка от фигурата. Така първо, те все повече навлизат в чертането и в формите и второ, в тях се развива инстинкт, навик, когато видят нещо незавършено, да го завършват, да работят, докато то стане завършен образ. Как също така би било полезно да преподадем на децата числата? отново е хубаво да се върнем, да се замислим как са били създадени числата в миналото. Сега обаче се сещам нещо от предишната тема, за което е важно да спомена, за изучаването на буквите. Изучаването на буквите не е важно да видим как, откъде е възникнала буквата Ж, примерно, и да искаме да повторим историческия процес. Ако ние внесем това, което просто исторически е станало в часа в първи клас по букви, Почетене. За децата това ще е крайно скучно. Това ще омъртви предмета. Много по-важно е да играе въображението ни. Ние може ж да си я представим с съвсем различен пример. В филма «Новата педагогика» дадохме примери за букви и на български, и на латиница. Как могат да бъдат представени с различни неща от околния свят и как това би довело до добри резултати. Сега пак сме на математиката и е хубаво да се замислим там как са възникнали числата в е, Древен Рим. Ние знаем как са ги означавали също, едно, две, три, как са ги изписвали. Ние започваме с римските цифри, защото за децата те и те реално са много по-свързани с естествения свят. Казваме, например, деца, вижте, това е Гошко. Гошко е един защото той може да се, примерно, може да направи крачка или само напред, или само назад. Той обаче има две ръце. Едната ръка може да я движи напред, другата назад. Гошко е един, обаче той има две ръце. И когато казваме един, показваме един пръст и пишем на дъската римско едно. Когато казваме две, показваме два пръста и пишем две. След това може да извикаме още някой на дъската и да кажем, ето, Гошко и Иванчо са двама. Ако дойде още някой при тях, колко ще станат? Ще станат три. Деца, вие виждали ли сте или питаме деца? Иванчо има две ръце. Ни има ли нещо друго, от което той да има пак две? И децата, може би, ще кажат, да, има два крака. Продължаваме. Добре, деца, вие сигурно сте виждали куче. Кучето и то ли има два крака? Те ще кажат, не, повече. Стигаме до четири. Записваме 4. И така, ние въвеждаме децата чрез. Разбира се, това се прави до, до голяма степен и днес, но има на къде да бъде надградено. Защо казах, че и в Древен Рим по същия начин са възникнали числата? Защото повечето хора виждат логиката. Едно, две, три, четири се изписват по същия. Или поне има логика в начина по който се изписват. Защо обаче, древните римляни са изписвали петицата с латинското V. Това изглежда, сякаш няма нищо общо с останалите цифри. Само, че когато древният римлянин е искал да каже на някой 5, той е отивал и му е казвал 5. И това е латинското V. Така, ние се връщаме към неща, които подсъзнателно в генетичната памет, детето ги носи, които са най-естествения начин за възникване. Които съответно имат добро влияние. Или пък, когато искаме да научим децата да броят, ние не трябва просто да казваме хайде деца, едно, две, три, четири пет, както е стандартно, а в тази възраст всичко да минава през ритъма. Например, да кажем хайде деца, винаги, когато кажем две, ето, едно и две, като кажем две, да потрофваме с крак. Едно, две, едно, две. Като го научат, почваме. Едно, две, три, едно, две, три. И по този начин всичко се отпечатва доста по-дълбоко. Дори и по-бавно да става, например, четенето и писането по начина, който ви разказах, ще стане по-бавно, отколкото по съвременния модерен начин. Само, че всичко, което без насилие се отпечатва по естествен път, то се отпечатва много по-дълбоко и по много по-правилен начин. И а, няколко думи да кажем за чуждите езици. Било е голяма изненада, когато по времето преди един век са обявили, почти малко повече от един век, са обявили, че първото Валдорфско училище ще преподава от първи клас не просто един чужд език, а по два чужди езика на всяко дете. Това е било голяма изненада. Защо обаче това не е нещо лошо, а напротив, това е нещо прогресивно в нашето развитие, първо, ние живеем в епоха на все по-голямо сливане и свързване на отделните народи. От тук насетне ние все по-малко трябва да сме а, такива шовинисти, затворени в народа си, обичащи кръвното родство и отхвърлящи духовното родство. Така че чуждите езици са нещо много ценно за тази цел. От друга страна, децата, особено до деветата година, все още имат запазен силен подражателен инстинкт. Те много лесно се вживяват в един чужд език. При тях не е нужно да им казваме маса на английския тейбъл. Достатъчно е да им говорим само на английски и по този начин те могат да научат езика по още по-хубав път. Както ние сме учили българския. Ние българския не сме го учили, като са ни помагали с друг език, а по този начин с подражанието, с вникването в това, което ни говорят, с примерите и образите, така се постигат добри резултати. Днешните тетрадки речници са много вредни, защото при тях ние влизаме в абстрактното. Вместо да кажем на детето This is a book", ние му казваме книга, или даже не му показваме книгата, просто казваме на български книга на английския бук. Ти трябва да си го запишеш едното, другото и да научиш връзката между двете думи. Много по-добре е ако ние минаваме само през живото, през образното, без да минаваме през родния език. Штайнер дава много съвети и за изучаването на чужди езици, сега няма да се спираме и на тях. Пак казвам с песнички, с рецитиране, може да се получи много. И а, искам да се спра сега на един предмет, като последна основна тема, подтема в тази лекция. Това е предмета история. В книгата Новата педагогика има примери за география, биология, физика, астрономия. Но ще ви дам няколко, а, няколко идеи във връзка с историята, които може би ще са ви интересни. Как би трябвало да се преподава? Първо, да имаме предвид, че причинно-следствените връзки за децата до 12 годишна възраст са неразбираеми в голяма степен. Да, им, да търсим логическите връзки между едни и други събития, за тях не е естествено. Това е като на един човек да му даваме да дъвче пясък вместо хляб и да очакваме да се нахрани. Да, по някакъв начин децата могат да ги научат, да ги повтарят нещата, които сме им говорили, но те няма да докоснат душата. Друго нещо, което винаги трябва да имаме предвид при възпитанието, както споменах, в каква епоха живеем. От тази гледна точка, ние никога не трябва да възпитаваме децата да мразят други народи, да мислят, че ние българите сме нещо повече от останалите, да възхваляваме военните победи на българите или на някакви други хора, да има песни за войни, игри свързани с войни и така нататък. Има ли такива неща? Ще има и войни. Има ли омраза към други народи? Ще има и войни. Това е абсолютно неизбежно. И... <coughs> и тази омраза между народите, тя е, както се досещате, изкуствено насаждана в днешния свят. Няма нищо естествено, нормално в един човек, което да го кара да мрази други народи, разбирайки, подсъзнателно усещайки, че всички ние сме едно цяло. Какво правим днес в образованието, например? Често се взима някоя личност, като да кажем Александър Македонски, и се разказва колко велика личност е бил този човек. И какво е направил Александър Македонски? Преминал е през морета и през планини, за да убива хора, които не са му направили нищо лошо, които даже може да не са чували за него и за неговото царство. Колко селища са били разрушени и е било спряно развитието за десетилетия напред. И някой ще каже, той го е правил за благото на народа си. Ако го е правил за народа си, той щеше ли със своята смърт да остави народа си пред пълна катастрофа? Щеше ли на много места и с неговите предели да има над 20 града кръстени на неговото име? Може би не го е правил само за народа си. Щеше ли, както разказват, че когато баща му Филип е печелил военни победи над други народи, Александър да се ядосва и гневи, да плаче и да казва: Баща ми, както е тръгнал, ще завладее целия свят. За мен нищо няма да остане. Човека си е имал свои си цели и те не са много алтруистични. С подобни примери или с героя на новото време, Наполеон, ние какво внасяме в децата? Същите тези животински инстинкти. Да не говорим, че днешната история, по начина по който се преподава и изучава, тя няма допирна точка с истината. Тези причинно-следствени връзки, които искат да измислят по някакъв начин и да ги докажат като верни, те са една голяма иллюзия. Например, казват, резул... събитията през втората половина на 20 век са резултат от събитията през първата половина на 20 век. Изобщо не се отчитат духовните фактори, епохите, през които ние преминаваме. Всички тези неща, които не са само механични. Това е като да застанем на брега на морето, да гледаме вълните една след друга и да кажем: Тази вълна, която в момента виждам пред мене, е резултат и следствие от предходната вълна, която мина преди нея. Разбира се, че истинските причини са в дълбочина. По същия начин и за развитието на човечеството от историческа гледна точка, причините могат да се търсят много по-дълбоко. И точно за това днешните деца изпитват нежелание да изучават тази история, тя не им е интересна. Имат едно инстинктивно отблъскване към нея. Да не говорим, че ако ние искаме да им преподадем за историята на Древна Гърция, за децата това не е нещо особено интересно, защото те си казват подсъзнателно, за какво ми е на мене да чета как са живели в Древна Гърция? И в това има логика. Само, че ние можем да предприемем друг подход. Да кажем, деца, в Древна Гърция хората са развили определени неща, които ние днес сме наследили и благодарение на Древните гърци ги имаме в живота си. Древните гърци са развили скулптурата. Древните гърци са развили с разбирането си за човека. Древните гърци са от тях идва понятието за причинно-следствените връзки. Дори и самата наука и история тръгва от древните гърци. И тогава децата ще стигнат, ако им го поднесем по правилен начин, до разбирането, че всяка епоха в нашето развитие. Има определени неща, които трябва да развие за човечеството и те да бъдат дадени за следващите епохи. Тогава децата ще стигнат до заключението, че и нашата епоха трябва да развие някои неща за бъдещето. Че ние после ще стигнат до идеята, че трябва да стигнем до неща, които не са били развити по-рано. Например, Древна Гърция може да е имала скулптура и история, обаче не е имало разбиране за човешкото достоинство. Тогава е имало господари и роби, нещо, което днес вече в след християнски времена сме надживяли в някаква степен. Тогава не е имало разбиране за принципа на ненасилието. Тогава проблемите са се решавали единствено с войни по подобни начини. Днес все повече прокарват, се прокарват тези идеи и се разпространяват, че проблемите могат да се решават и по друг път. И така, децата ще осъзнаят, че ние днес имаме съвсем различни задачи. Те ще се вживеят в епохата, в която се намират и ще влязат в живота по-подготвени. И последното нещо, на което бих искал да се спра от тази лекция, са дефинициите. Дефинициите са смърт за преподаването и за възпитанието. Да кажем на детето, примерно детето иска да разбере какво е. какво е древноегипетската епоха. И ние да кажем, древноегипетската епоха е две точки. И даваме една дефиниция, едно понятие. Детето не изостява това понятие, защото за него това е просто едно ограничено изречение, една ограничена представа. И цял живот живее със същата тази представа, която ние сме му дали. Това не търпи развитие. Много по-правилно е да характеризираме вместо да дефинираме. Тоест да погледнем към даденото нещо от една гледна точка, от друга гледна точка. Ако се загледате в творчеството на посветените, примерно учителя или Штайнер, те никъде не са дефинирали, примерно да направят един речник, прераждане е. Карма е. Две точки. И така нататък. Защото това ще умъртви цялата тази теория. Това ще я вкара в рамки. Прераждането е много повече от това, което аз мога да ви опиша в няколко изречения. Затова ние трябва да използваме метода, който използваме в фотографията. Там, ако искаме да имаме цялостен образ на едно дърво или на една сграда, ние ще я снимаме от най-различни гледни точки. Така, вместо дефиниции с описания и определения, ние можем да постигнем доста по-добри резултати, така че ще сме сигурни, че когато детето стане на 30 години, няма да мисли същото, което е мислило, когато е било на 10 и когато не е било готово да възприеме нещо по-широко. Та виждате, приятели, колко много, много неща има, които в днешния свят просто не са приложени, защото няма разбиране, преди всичко. От сърце ви благодаря, че намерихте силите, вдъхновението, целият си почивен ден да отделите на възпитателното изкуство. Не случайно Штайнер го нарича не наука, а изкуство, защото то е точно това. Ние не можем да го вкараме в рамки. Не можем да кажем, всеки учител трябва да прави точно това, защото учителите също са различни, както и децата са различни. Един учител може да е много добър художник. И да представи буквите на децата чрез картини. Друг може да е много добър танцор и чрез фигури на тялото да въведе децата в същите тези неща, без едното да е правилно или грешно. Всеки човек има различни силни страни и той може да ги използва по един уникален начин, без да е нужно всички да бъдем еднакви. Но има и основни принципи, с които е добре ние да се съобразяваме. И аз вярвам, убеден съм силно, че нашия народ ще бъде първия, който ще приложи, ще създаде новото училище, ще приложи принципите, които са ни дадени. Чакани до тогава много път, все още има много души, които се лутат и не са осъзнали, че единственото спасение за народа ни не е някоя партия, не е някой закон, не е каквото и да било, ние просто да се променим възрастните а какво ще направим за децата? В какъв свят ще им позволим да израснат, за да знаем какъв свят те ще създадат, когато пораснат? И буквално ние самите ще опитаме плодовете на нашата работа, когато отново се природим на земята и резултатите от нашите действия сега ни посрещнат по един начин, който или ще бъде много красив, или ще бъде един свят, в който материализма и злото и егоизма процъфтяват. Тук в България все по-ярко се отделят двете групи хората, които искат да живеят в любовта, в хармонията и другите, които се следват своите егоистични цели. Само, че ние се намираме пред прага на една епоха, която изобщо няма да толерира злото. От тук насетне и интелекта, способностите, дарбите на хората ще бъдат пряко свързани с техния морал. Хората, които са неморални, недуховни, които нямат любов те няма да могат да си използват правилно тялото. Все повече ще виждаме тези нервни заболявания, всевъзможни форми на лудост, душевни проблеми, у хората, които не са пожелали да приемат духовните импулси, които идват днес. В момента битката е за всяка душа. Наистина хубаво нещо е мнозинството, обаче дори и 10 деца да бъдат отгледани по този метод, който учителя дава. В цялата страна, в целия свят, това е прекрасно. Това е гаранция, че човечеството ще продължи напред и по принципа на кваса от тук насетне ще ставаме все повече. Благодаря ви много отново за цялото внимание и търпение. Ако някой иска да сподели нещо или да попита, може да използва момента. А, използвам момента също така, пък аз да ви споделя, че се очертава в близките месеци да концентрирам повече внимание върху основно върху YouTube дейността ни, заедно с Ванинка, за да разпространим тези идеи по много... Имаме толкова идеи, че... А, надявам се в близките няколко месеца да успеем да напреднем сериозно. Планирам на този етап още една обиколка из страната през юни. Повече през тази година ще видим дали ще се даде, но пък ще имаме много възможности да си общуваме и да работим заедно в духа, независимо дали физически заедно или не. Юни някъде между 17 и 25. Юни на 25 ще бъда най-вероятно тук в Пловдив и ще се радвам отново да бъдем заедно. За, най-вероятно за кармата ще ви разкажа на следващата среща за кармата. Най-вероятно, ако не дойде друг импулс от духовния свят. Имаме ли въпроси? Благодаря. Е, да, секунда. Значи всички книги, пак казвам, са напълно безплатни. Няма защо да ви е неудобно да си вземете и повече, и цели стекове, ако има хора, които биха проявили интерес. Да. Имаме въпрос дали възпитателя и доколко е редно да се намесва в конфликтите между децата. Определено той може да помогне много. Сега ще ти дам краткия отговор. Дългия отговор е в тази книга. Штайнер наистина дава решения за всевъзможни ситуации. просто той е отделил толкова много време и внимание на темата за педагогиката, защото от нея зависи цялото бъдеще, че просто, както се казва, вода газим, жадни ходим. Но накратко, някои съвременни педагогически течения, искат учителя едва ли не да го сложат малко в страни, той да наблюдава и в крайни случаи да се меси. Всъщност това не е правилното. Учителя може да помогне много с любовта. Може, всяка сучка е индивидуална и уникална. Няма едно решение, но може, например, и това е най-логичното, да поговори с двете деца, така че да по-отделно да им помогне да видят добрата страна в другото. Най-вероятно, щом те не се разбират, Супер вероятно е това да е кармичен резултат от минали животи, но ние можем да разрешим или да задълбочим този проблем. Да положим усилия така, че да. каквото зависи от нас да са близки. Има неща, които не зависят от нас и ние трябва да ги приемем. Но поне да опитаме с любовта, това е решението. Може да им дадем колективни задачи, при които или заедно ще се провалят, или заедно ще успеят. И така ще трябва да се научат да разчитат един на друг. Има сигурно още много методи, за които аз в момента не се сещам, но в тази посока може да се мисли и да се работи. Да. Имаме, имаме въпрос, ако помагаме, например, на социално слаби хора или други в нужда и виждаме, че с всяка следваща наша помощ те стават все по-мързеливи, все по-големи готованци, разумно ли е да продължаваме и къде е границата, когато да спрем? И за децата конкретно. И отговорът е, че абсолютно разумно е да, да мислим. Не само да имаме любов, да развиваме любов и мъдрост. Наистина любовта е първата стъпка. По-сигурно е, ако нямаме мъдрост да помагаме навсякъде, отколкото да кажем хората са лоши, няма да помагам на никого. Но в крайна сметка, тук първо, житейския опит. Ние помагаме в началото на всички. После виждаме, че при даденото усилие, ние вместо да им помогнем, те правят крачка назад. Така че в този случай, може би, не е добре да помагаме. Така че а, помощта не винаги е в даване. Понякога помощ е просто да бъдем пасивни, да оставим човека да си научи уроците, защото колко родители съсипват така децата си, защото им дават всичко на готово и те нямат мотивация. И обратното, тук в България, защо духовният свят не държи на ръба на оцеляването? Защото ние така даваме най-доброто, на което сме способни. Така че понякога това, което изглежда като зло, не е зло. Понякога обаче човек е в нужда и наистина най-естественото е да му помогнем. Особено първоначално ти ги виждаш едни гладни деца, ти не можеш да предвидиш дали това ще е добро или зло. Помагаш. Даваш щедрост, любов. Или поне даваш в някакви граници нужда да. за известен период, им и шанс. Пък всеки да реши, по -дам, Абсолютно помагаш с любов и с доверие и наблюдаваш дали това е градивно или не. Лично аз работя така, дори с хора, за които не знам почти нищо, понякога си патя. Често си патя. Обаче си казвам, сега ще му се доверя на този човек, ще му гласувам доверие, ще му помогна и наблюдавам просто той как реагира на тази помощ. И така, за много кратко време разбираме къде се заслужава и къде не. Ами не толкова дали е благодарен, а дали той ще... Да, дали той ще иска нещо за себе си в крайна сметка егоистично или ще бъде, Или по някакъв начин това ще доведе до неговото и общото развитие. Други въпроси? Ами ако няма, Бог да е с вас, приятели, и да разнасяте тези семенца, на колкото може повече хора, сеем на широко пък, каквото покълне. Не покълват все повече.